Здравейте, аз съм Калан, а вие гледате Фабрика за мода. Заедно днес ще станем свидетели на това как 3 отбора ще бъдат поставени в пряка конкуренция. Всеки един от тях ще съдържа по един дизайнер, коафьор, гримьор и стилист. Здравейте, аз съм Илона. В неделя останалите 3 отбора ще представят своите готови продукти в ревю. Голямата награда е собствен бизнес на стойност 50 000 лева. Здравейте! Готови ли сте в последната седмица преди финала? Как се чувствате? Супер! Надявам се имате достатъчно сили, енергия и ентусиазъм да продължите до край. Тук сте се събрали, за да разберете задачата си за следващата седмица, която е много важна за вас. Надявам се да се справите и ви пожелавам успех. Нека я чуем. Уважаеми участници в Фабрика за мода, журито реши задачата за тази седмица да бъде стрит поп мода. Условието обаче е сами да откриете своите модели. Имате бюджет от по 200 лева на отбор и 20 минути да закупите продукти за грим и платове. Колкото сте по-бързи, толкова повече време ще ви остане за работа. Успех! J'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Je veux de l'amour, de la joie. Здрасти, Рони. Здрасти, Марго. Какво ще правите с вашия модел? Идеята е лек италиански бретон. Наведе текста тук отзад, вдигнато, така. И тук свободно пуснато. Здравейте, казвам се Петя. Уча за инженер, но моята страст е гримът. Участвам във Фабрика за мода, тъй като ми е най-голямото желание да бъда част от формат, който показва красотата на българите. Още ми нужда. Не, идеално. Здравейте, аз съм Марго и съм ментор на фризьорите в предаването. Моето виждане за стрит поп е твърде широко, тъй като всички, като се огледаме по улиците, виждаме, че всеки е единствен и уникален и всеки иска да го изрази по някакъв начин. Здравейте, аз съм Жанет, на 18 години, от София и ученичка в професионална гимназия по облекло, както и участничка в Фабрика за мода. И искам да спечеля, защото смятам, че съм много талантлива и правя най-яките дрехи. Здравей, Райко. Здравей, Марго. Как си? Добре, благодаря. Виждам, че вие добре се прекарвате. Да, почнали сме с модела и с цялостната визия и концепция. Смятаме да направим доста различна прическа този път. Ще хванем
косата на момичето. Ще направим една плитка отзад косата ще бъде свободна, по този начин ще се открива шията, за да може съвсем свободно фишът пък да има акцент върху него. Казвам се Райко Шопов, на 25 години съм, коафьор съм, участвам в предаването Фабрика за мода и надявам се да мога да помогна на целият ми отбор за победата. Здравейте, аз съм Зоран, ментор на гримьорите. Днешната задача беше стрит поп грим, което го съчетахме като цяло с стрит поп културата. Така, значи да кажа за стрит поп грима е, че тук имаме свобода на изразяване, използваме цветове, но все пак... Здравейте, казвам се Мериан Папазян от град София, на 18 години. Участвам в Фабрика за мода, защото най-вече намирам развлечение и нещо ново и нова възможност. Значи, както казах, и на предишните групи, така и на вашата, наистина добро изпълнение, харесваме определено и може би от трите грима цветово е най-смелия грим. Имам игра с свежест, което позволява самото стрит поп грим, позволява това нещо. Доволен съм. Браво. Благодаря. Трите отбора вече имат ясна представа за това какво ще ни представят накрая, като краен резултат. Това ще се случи още в неделя. Всички заедно наблюдавахме изграждането на една модна визия. От закупуването на платове до намирането на модели.